Сега трябва да минем към така наречения истински апгрейд, за да видим как от така наречената офис визия да направим малко по-вечерна. Но нека това да остане изненада, за да видите и вие с малки промени посредством уредите на Philips, които можем да си позволим да променя в рамките на деня косата, тъй като те я щадят. С малко грим и с малко разлика в ето този стайлинг ще видите как изведнъж от офис дама ставаме парти дама. Хайде, момичета! Време да видим как е приключил бюти апгрейда на нашите две девойки. Нека да започнем с Гергана. Почти същата визия от дневната й версия. В случая сме махнали фурфуриската, която даваше един доста спретна така вид. Сакото вече е нагол, с V-образно деколте, дънките са навити, за да излезе глезена и изобщо ръкавите са навити и това е малко една по-парти визия, която... Голямото бижу. Голямото бижу. Този път можем да си позволим, за разлика от предния имидж, когато имахме тази якичка да бъде по-бодрива косата. Именно сега тя успя посредством автоматичната маша да си направи тези кадрици, които й дават един класически завършен вид, така или иначе. Мисля, че всяко момиче се харесва в този вид. Така че с махане на една риза, слагане на бижу и едно накъдрене с автоматичната Philips маша и имаме нова визия без много усилия. Благодаря, Гери. И сега идва Ксения в нейната апгрейдната визия. Ново имаме същия аутфит, с който беше малко офис беше в началото, свалихме сакото, сложихме този корсет, изкочахме ризата, навихме ръкавите, панталон е абсолютно същия панталон, който обаче вече има съвсем друг контекст, сложихме бижутата. И вдъхновение от 90-те, единственото, което преди направихме като промяна в косата е с пресата на Philips Sense IQ да изправим едни кичури, които да ранкират лицето, които в момента част прибрахме на... В момента са много актуални, както хубаво каза, 90-тарската визия, много добре обрачва от нейното лице, а косата е сравнително небрежно прибрана, което ни помогна всъщност на кадренето от предходната визия. Така че ето пак говорим за един апгрейд. Надграждаме, апгрейдваме и тя е готова в актуалния тренд за сезона за нощни приключения. Вече сме спокойни за бюти апгрейда на нашите две девойки и можем да продължим с въпросите от Philips. Важно ли да разполагаме с уреди от ново поколение, за да постигнеш добра визия? Аз съм на мнение, да. Аз съм и по принцип човек, който обича новите технологии. Смятам, че този прогрес, който те ни носят, е нещо, което със сигурност всеки един от нас трябва да се възползва както може. В нашия конкретен случай смятам, че технологията Sense IQ е много добър апгрейд към една по-здрава коса и повече възможности за добра визия. Бъдете любопитни, искате още и още.